Здравейте! Бих искала да ви представя подбрани инвестиционни възможности на Кабо Верде, които предлагаме в сътрудничество с нашия ексклузивен и внимателно подбран партньор на място. Въз основа на тази стратегия можем да ви предложим уникални инвестиционни възможности, които обичайно не са достъпни на пазара. Не само атрактивни имоти, но преди всичко сигурна и най-вече смислена инвестиция. Съвместно с девелопера градихме стандартната програма за гарантирана доходност, така че да отговаря на индивидуалните нужди и очаквания на нашите клиенти, които естествено се променят във времето. Условията са договорени така, че да осигурят възможно най-високата гарантирана доходност. Как стоят в реалността нещата? Купувате конкретен имот, оптимизиран за максимална доходност. В същото време получавате уникалното предимство в рамките на вашите 5 седмици годишно право на ползване да използвате всеки друг имот в трите комплекса, които предлагаме. Така че не сте ограничени само до един апартамент. Може да избирате според текущите си нужди различен комплекс, различен тип имот, различна атмосфера. Вашата инвестиция работи на максимум, докато вие се наслаждавате на гъвкавост и комфорт без компромиси. Използвате имота не само когато пожелаете, но и точно такъв, какъвто ви е необходим в дадения момент. Когато не го използвате, той ви носи доход. Това не е просто покупка на конкретен имот. Това е добре обмислен инвестиционен модел, съчетан с свободата да пътувате. С удоволствие ще ви подготвя индивидуална оферта, съобразена с вашите инвестиционни цели, както и с комфорта, удоволствието от личното ползване и вашия начин на живот.